Разбирате колко сложна задача стои пред нас от българската част от тази двустранна комисия. Ние си даваме сметка, че това няма да бъдат преговори, а една дискусия, научна дискусия по изключително важни проблеми не само за днешните отношения между България и Република Македония, не само за приложението, реалното приложение на договор за приятелство и добросъседство, но и за формирането на бъдещите поколения в нашата съседна държава. Ние си даваме сметка, че разговорите ще бъдат трудни и поемаме тази отговорност с съзнание, че ще помогнем договора да бъде реализиран в неговата дълбочина, в неговата същинска цялост и цел. Първото заседание ще бъде в София. Това е напълно нормално. Идеята за първо създаването на договора и, разбира се, на комисията като съставен елемент от договора е наша. Идеята е до края на месец юни тази година да се състои първото заседание. Разбира се, все още с двете части от комисията не сме уточнявали всички подробности. Ние имаме вече нагласа за тематичните кръгове, които ще представим на своите колеги, които трябва да бъдат начало на нашата дискусия научна, на тези разговори. Разбира се, ясно е, че трябва да направим тази предварителна договореност с страната, с нашите партньори от Република Македония, за да уточним не само дневния ред на нашите разговори, но и технологията на тези разговори, да уточним най-добре дали разговорите ще върват хронологично, линеарно или пък в някакви тематични кръгове, които, разбира се, също ще обхванат най-важните проблеми, които трябва да решаваме. Това, което сме обсъждали, е наистина преди първото заседание да има подготвителна работа, така че да се установят точно правилата за работа, механизмите, кръговете, тематичните въпроси, защото тя е смесена комисия. Това беше идеята. Така че и от тук нататък говорихме и с професора, и с доцента. Разбира се, трябва да събере цялата ни комисия. Те до сега са били в контакт, срещали са се, но не всички заедно, по моя информация. Така че да уточнят те между тях. Много важно е да се създадат ясните механизми на работа и на дебати, на начина на изводите, за да може тази комисия да постигне резултатите, които целим. Така че нека наистина да ги оставим и да се съберат, да се разберат за механизмите за работа и съм убедена, че ще ни информират както и вас, така и нас за решенията, които професионалистите, историци, археолози и писатели в наша страна, нека Република Македония да обяви състава си днес, ще предложат на нашето внимание, на обществеността и на правителството за начин на работа и първи теми. Така че очакваме и ние от тях, когато се разберете, да ни информирате. Позволите да допълня с две думи. Колкото и нова да изглежда настоящата комисия, наистина тя отразява един нов дух в двустранните отношения. Тя няма да стъпи на празно място, именно въпреки известните различия от последните години между историците от Република България и Република Македония съществува сътрудничество. Тук бих искал да припомня и съвместните публикации на държавните архиви на двете страни и конференции, които са организирани от страна на Българската академия на науките и Македонската академия на науката и изкуствата. Такава голяма конференция имаше по повод 100 годишнината от Илинденско-Преображенското въстание в София. Само сред броени дни предстои едно съвместно честване от страна на Българската академия на науките и Македонската академия на науките и изкуствата на Деня на светите братя Свети Кирил и Методий, така че има върху какво стъпим и върху какво да надградим разбирането за нашата общата история между гражданите на Република България и Република Македония. Благодаря ви.